Другото е по отношение на другите марки. Аз се сещам, примерно, когато Милан развали договора с Адидас ли беше? Преди, да, с Пума. Значи, аз тогава правя евала на Макрон, защото ние имахме 72 часа да решиме влизаме ли на мястото на Адидас тогава. В Милан. Да. 72 часа ни чакаха, обаче, тъй като имаше прекалено малко време до началото на сезона, Макрон отказаха. Счетаха, че риска го има и те не искат да го поемат, защото в края на краищата целите са им високи. Какво им правя в този момент, че те решиха, окей, ние няма да вземем отбор от топ 20, защото искаме да няма този риск, че ще направим издънка. Да откажеш на Милан не е малко. Ето това е риска, който... И този риск, примерно, Макрон тогава решиха да не го поемат, защото винаги нещо може да се случи по трасето. Това е добре да си готов да кажеш не, за да не се изложиш. Значи това е едно от най-важните неща. Аз ги уча и моите колеги, с които работим, че едно от най-важните неща, които човек трябва да се научи в живота си, е да казва не. Не можеш да вземеш не всичко и не на всяка цена. Не можеш да вземеш цялата работа и да се изложиш и ти факто,